Здравейте! Макар че не съм с много хубава прическа, аз ще говоря за нещо много сериозно. Това са минимум за необлагаем доход и тъй като за избягване на социалното неравенство, какви мерки предлагам да се вземат. И тъй като може да изглеждам, нали, в не толкова взискателен вид и внушителен, аз мога да се обоснова, че съм пътувала и работила като авантюрист, може да кажете, в европейски страни, както и латиноамериканска и азиатска. И затова, тъй като съм и правила визи за работа чрез моя създадена фирма, така имам око към това какво избягват да направят и да осъществяват, за да имат по-голяма спойка в обществото, да няма такова изразено неравенство, както се вижда в България. И тъй като нашите виждания са, нали, на обществото, е много следим една подкрепа в парламента за необлагаем доход от 504 лева. Който смисъл ще е като минимум, под който няма да се плащат данъци и ще останат за хората, но това е данък доход, нали? Ще се плащат останалите. Значи, ако си някакъв собственик на нещо, ще си оставаш парите или ще бъдеш принуден да дадеш под наем твоя имот. За какво е нужно да има такъв минимум, тъй като това се счита като някакъв праг на бедност, за да можеш, нали, освен да ядеш и да консумираш нужните такива за приготвяне на храната ти най-малко, и също така и да можеш да идеш на работа или пък ако работиш от къщи. Всички тези твои разходи и съответно ще покрият единствено сумата и може да остане и ще е хубаво за развлечение, например, нещо, което ще ти обогати твоята душевност, твоята култура и съответно ти ще си отвъд това единствено съществуване, ще можеш да живееш точно като нормален. И за да може да има по-малко различие и много неравноправеност, в смисъл различно разположение по това кой колко притежава от всичко, което е в благо и предмети в държавата, ще е съсредоточено единствено, ако има неравенство в тези хора, то зависи, разбира се, от доходите, които ще имаме, тъй като покупателна способност на по-малко имащите няма да е в това да съществяват дълготрайни блага и то ще мислят единствено за насъщния. Когато ние виждаме, нали, различни изследвания за това колко има екстремите са различни, например, от най-богатия до най-бедния в страната и дори са повече тези, които са сръчени като бедни, че богатството е повече сръчено в ръцете на по-взимащите, т.е. колко от хората притежават цялостното богатство от процента, нали, хора. Но това статистически се вижда в Европейския съюз, че сме на последно място и то сме най-неравно равна стойностната като общество държава, защото има неравенство, което е силно изградено и видимо. И тъй като има коефициент на Джини, ще го коментирам, той показва при стойност 100, че има абсолютно неравенство, че много богатия, много всичко има, а пък бедния, нали, няма нищичко. Когато този показател при нас е най-голям от целия Европейски съюз, то казва много и това всъщност трябва да се промени.
Защото показателят при нас е 40. А в Гърция, например, която беше в финансова криза и се счита, че леко я напуска и така с една визия с отвореност и външни пазари, те са с процент 31. Ние, да кажем, не процента, ми хайде индикатор, защото нали, върху от 100, както и да е. Ние сме в отзад напред, да кажем, първи, и това е точно заради закона за данъка върху доходите на физическите лица. Макар че после ще коментирам и тези на печалбата. И това е, ще можем да кажем дали пазарните доходи, защото те се наричат така в изчисляването на коефициента, е така голям, но когато се нали, и прибавят и, тези, които помощите нали, може да се получат, например, ако има болест в дадено семейство, нали, се получават така добавки някакви, казват се трансфери от държавния бюджет и съответно прибавяйки тях и после изваждайки всичките данъци и така нататък, той ще има доход, който много пада. И когато имаме един плосък данък, от който от 10%, ние за всички ще видим за нямащия, това е много в пари, нали? Как може да дадеш, например, изкарал си днеска един лев и за целия месец и ти трябва да, от него да си дадеш за 10 стотинки, а пък един хляб ти струва един, ти оставаш значи без хляб. Защото когато създадеш, например, една фирма и трябва, като започне да работи, тя ще е с някакви много ниски доходи и остатъка е нали, да се смята как и да се даде изплати данъка върху съответно каква основа, дали на месечна или на това на годишна и смисъл дали накрая ще се издължиш или пък всеки месец се отчиташ и така нататък, което бъде така трудно и да се проследява и съответно от месеца за сметка на друг месец и така ще може да се направят измами, докато според мен в по-големи периоди така се вижда дали има компенсиране и нарочно скриване и така нататък, за да се следи. Също може някои да смятат това тези, които са с доходи, нали, че тъй като се приспадат и от осигуровките, както, например, знаем, има таван на осигуровките. Тоест, при даден доход надвишаваш, след това не може нали, нататък да се вземе. И тъй като една част от пенсионната система е на принципа разходна покривна и т.е. тези, които в момента работят и осигуряват за пенсионерите и съответно тези, които имат много и допринасят малко в сравнение с това, което те са получили. И тежестта се плаща от малко притежаващите, т.е. плоският данък е един увеличаващ неравността. Когато имаме и вече данък, който е върху печалбата, нали, същата ставка, това също много навежда на това дали е ориентирана фирмата към това да дава повече на служителите или да запазва така своята печалба или отиваща към заплати или така нататък, за да може да е удовлетворен нали, човека или си пази в нея. И тук също оттатък има и като дали ще плати съответно служителят много пари е и обвързан с фирмата, тъй като има разходи, които на тази фирма
с съответно приход за служителя и той може да избегне облагане, ако, например, получи купони за облекло, защото за да се представи да работи там, той трябва да има съответно изискано, ако е в белите екички или пък, както макар че съм облечена, аз съм повече към тези интелектуални трудещи се, но също трябва да се представи и съответно и облеклото може на всеки един служител да е представено с такъви разходи. Защото точно изискуемостта на закона е да не се прави разграничение, когато се изплащат такива купони и придобивки. Значи, смисъл, че ако го получи един от интелектуалец в фирмата, то и останалите трябва да получат. Значи, ако не зависи от месечното възнаграждение и по законова обусловка са съответно полза и за да може печалбата да се намали и т.е. това богатство да може да се разпредели към това да се приравни по някакъв начин и да имат едно стабилно ниво на съществуване, служителите и всички ангажирани в компанията. Следователно, дали ще подходите към такава политика, това е много приятно за всички служещи, защото е мотивиращо и да се чувстват като един екип. Но тук нататък доходът ще е с тенденция да затъпи неравенството и съответно да и преминете към едно екипно и цело екипно, нали, бутане към едно увеличаване на всичко, което може да е следствие на вашия труд. Защото дори когато си в нова фирма, нали, когато ти създаваш и съответно чакаш твоите приходи от клиент в чужбина, т.е. ти може да си консултант, създаваш благо и съответно си възнаграждан за твоя труд от чужденец. След като ти обаче живееш на територията на държавата ни, т.е. с адреса регистрация и изцяло такава, и съответно единствен начин да се запишеш в България, тогава ти подлежиш на българските закони и плащаш това, което ти го плащат в чужбина, т.е. ти в смисъл. Може да е друга валута, но съответно се отчиташ там, където имаш единствена адресна регистрация. След което всичко, което може да се получи наведнъж, може отначало да надвиши дохода, но след това да има месеци, които са с забавене и т.е. трябва може би в една годишна цялостна представа да се може да се подели на месеците и така да се види дали се надвишава съответно доходът 504 лева. Ако има нали, разходи, които са връзка, облекло или храна, в зависимост дали са натура и не. Значи тук говорим не за заплащане в натура, защото то е забранено по закон, а тези неща, които са повече и точно водят към намаляване на неравенство и ангажираност за общност в дадена фирма. Тоест, счетоводителят причислява, че всички, които работещи, са на равна получаемост на въпросите и няма да се прави дискриминация на отделен за получаване, например, на въпросните купони. С тези доходи, които ще бъдат без данъци и с макар и минимални да са, ще освободят от задължението да се тича непрекъснато до служби, да се подават декларации, да се редим на опашки и съответно да като едно унижение може да се получи с това, ти отиваш за нищо, да го можеш да си със спокойна съвест, защото по нашите закони, ако получиш днеска 1 лев, ти трябва задължително на края на месеца да подадеш за твоя лев, че си го изкарал. И забележете, давност обща има чак след 10 години. Значи,
някой, който открие и склевети така нататък за левчето, което си го изкарал честно, трябва да трепериш 10 години. Но разбира се, ако щом се чуе, пък срокът намалява, значи от разкриването, трябва да има две. Значи тогава единствено ще можеш, когато се разчуе и се движи така, с едни доноси, ще можеш да спиш чак след 2 години. Но когато пък няма никаква молва, нали, няма как, за съжаление, много голям срок, и това е давността. И ако вие не искате да сте с такъв защита такава, и когато предприемате, особено ако искате, например, да дадете урок, че вашето дете трябва да почне самостоятелно да се изкарва и от нулата да почне, то, за съжаление, вие сте този, който ще трябва да погаси, нали, макар че сте родител или някакъв роднина на предприемача, който поема риска да си прави нещо ново от малко. И защото излиза, че началният капитал е от доста голямо значение, и това, за съжаление, убива предприемаческата инициатива. И когато ние мислим, нас не може да ни засяга, ако сме в друга фирма, например, не в нашата си, която сме създали, то, както казах, ще изискваме такива купони, които те могат да унищожат. Ще кажем, хубаво, ама каква е насърчаването, ако има непрекъснато равенство? Дали това е да бъдеш над някого, е много нормално, за да можеш да почувстваш напред с останалите. Но след като има хора, които не могат да си покрият своите ежедневни нужди и нямат и възможността да предприемат своя си дейност, те се опират до единствено да са винаги отдолу, и тогава ще се получат потомствени бедни. Тоест това нещо се прехвърли от поколение на поколение. Да бъдем неравни е възприемане, да сме останем на нивото, да винаги да се родим и да си умрем с нашето неравенство, да нямаме възможност да се развиваме, макар и образовани. Когато също така и университетите се превърнаха в предприятия, които с вноските на студенти си успяват да не са пари, да просъществуват и дори да богатеят с това колко хубави сгради и как те ще лъснат за да настроят студенти да дойдат при тях. Това ни навежда каква цена има тежка, каквато и да е таксата, и че тя е непосилна се, колкото и да се застопорява и да тя да си остане неподвижна. Никой няма да може да си я позволи. Вече дипломите са крайно обезценени, защото те са достъпни за имащите и те могат да си я купят. Вече знаем, че неравенството в доходите може да стигне до едно неравенство в достъпност, в честност и възможност да се движиш в средата, в която ти заслужаваш благодарение на твой труд. Тъй като някой ще каже, аз съм била в Латинска Америка и знам, че там наистина доходите също се плащат на без облагаем минимум. Там вече сектор държава е добре развит, понеже имат много природни ресурси, значи при наличие на петрол. Много е нормално, вместо да създадеш своя фирма, да се ангажираш в държавата, която има много хубав пазар на изнасяне, и така си старае точно към себе си да насочи всички от пазара на труда. След като също и харчат пари за култура, защото там непрекъснато харчат толкова пари,
и за събития, където се срещат и богати, и бедни. Те могат да имат комуникация, да чувстват, че са едно цяло, да нямат изолация на по-неимащите. Защото културното наследство, знаем, че то е за всички хора и никой не може да бъде обречен от това да се наслаждава на държавното културно наследство или пък да се насочи към посещение на събития и мероприятия на такива културни обогатявания за него. И тъй като с дохода ние имаме и силна културна централизация в големите градове. Тези, които са на село, знаем, че нашите баби и дядовци нямат никакво забавление в селата си. Те на всичкото отгоре, те имат някакви пари, нали, все пак дори можем да кажем, че много пенсионери издържат младото население и те остават някакви задължения, които са за всички, например, здравните осигуровки. Това е за да можем да получим каквато и да е помощ медицинска, трябва да имаме такива и кого ще се платят? Разбира се, тези, които са роднини и те са за всички, които нямат възможността. Значи, в случай баба ти ще плати твоите здравни осигуровки, защото си млад и безработен, или пък имаш работа, но всичко си даваш за данъци, малко ти остава за храна. Защото днес, когато нямат хора да се изхранят, когато единството е да закрепят месеца, и вероятно да се тяхното теха е да си мечтаят нещо и защо да не променим ние и наистина да накараме, защото се заговори много за този минимум, който няма да се облага и от 504 лева и съответно в парламента са го дискутирали. Аз предлагам да се продължи дискусията, да има отворена такава и всеки да може да бъде изявен в точно за сумата, дали ще е съответно за изчислена, да се каже за няколко месеца или точно за всеки месец. Също така, дали върху сумата ще бъде и изчислена и помощ, защото знаем, че пенсионерите някой път са празници, точно на тази колко, защото сумата е за статистиката, нали, всичко, за да може да разполага от някакви блага и в кошницата на потребителя е да има минимум тази нали, като в тях е и непълнолетен гражданин, този издръжка има на някакъв такъв, но знаем за поне има някаква закрила от държавата на непълнолетните граждани и месечни такива трансфери към непълнолетни лица, които произлизат от закона. Но останалите сме в, например, хората, които са в България, ще се останат в неравностно състояние. Да е радостно, както искате, но в неравенство. И много от вас се чуят, нали, има ли такива средства, които съответно това, което се изчислява, нали, с годишното, да се, например, когато в чужбина имаме, дали там ще се наложат и съответни забрани, да ако има страна, където никакви закони не могат да се прилагат, да имаме клиенти, защото, например, ако аз консултирам някой, който се намира в така подмолна държавица, която
в смисъл укрива и аз представя, че имам фактура, която излиза от някаква държава, но тя няма нищо валидно върху нея. Дали ще има списък, който ще точно казва, че с тези държави е непризнато и всички, които съответно части на нашата печалба се свързани с тях, може да са някакси по-завишени, да се счита с коефициент, който ще увеличи това или ще се получи подход, който е внимателен към съответния приход, защото може да е по-голям всъщност, а пък да се описва много по-малък. Затова всеки тук контролиращите имат и думата, и както и сетесисите да изкажат мнение на нашите парламентари, на всички депутати да разгледат, защото те са зависими от народа ни. И когато доходът е съответно не покрива пазарната кошница, потребителската, има такова едно завличане към трайна и потомствена нали, бедност. Ние се стремим да дадем след нашите механизми начини да се излезе от нещо, което ще наведе към трайно и засилено неравенство. Значи за сега, всеки, който има някакви въпроси и по законите, тъй като аз познавам, но не мога да кажа, че съм абсолютен специалист и тъй като съм работила в различни държави, аз съм се обръщала и съм регистрирала дори за някаква малка дейност като преподавателска за малки групи в мои фирми. Смисъл такива, колкото да мога да осъществявам, да не е нелегално. Не съм извършила някакви и всичко е според законите, защото съм имала нужда от виза. Стигла съм до доста бедност, обаче винаги е имала някаква надежда, понеже и знам, че може да извършим доходите, да отчисляваме, например, както това, че аз използвам компютъра ми да работя, аз мога да пиша, че го използвам и съответно ми трябва всяка година да се закупя един компютър. И тогава от доходите да бъдат отчислени всички бъдещи за инвестиции и точно да амортизирам сама моя компютър, който е личен. Но аз мога да го използвам, нали, дали ще предпочита да съм тип наета от само себе си, но кандидатстваше с тази малка фирма и съответно фирмите какъв търсещи работи ще се какви служители ще се насочат. Това също е политика, която те ще изберат и също трябва да е част от нашата национална програма на смисъл да се регулира от изпълнителната власт, както например районите, които могат да може и да прилагат различни такива средства и политики и общи, защото не сме голяма държава, те да бъдат съсредоточени с някаква изпълнителна от името на изпълнителната власт, но да действаш от себе си, като например Националната агенция по приходите, която да тъй като в момента се занимава единствено само как да издърпа доходи на хора, които са си тръгнали, за съжаление, от България, точно за да имат по-сносен живот и за да могат всичко поне, дето им е нужно, да може и да остане. А защото, за съжаление, в България се взима всичко и дори се гонят още хора, които са в чужбина, за да могат още, нали, веднъж платили да платят и втори път, но в нашата държава. А така може и трайно да бъдат изгонени.
тъй като ще намаляваме и въпреки знаем посетически данни, има държави, които се славят с такива данъчни избягвания и че хората емигрират, за да нямат проблем в своите собствени страни. Ще дам пример, например, че в Италия населението е от 60 милиона души, но също се водят и италианци същия толкова сброй. Следователно можем да кажем, че общият брой на италианци по свое виждане е 120 милиона. Ние обаче винаги вървим към доста голям опадък и спадане на броя на населението. Дори да се изнасяме ние някакси, винаги си оставаме с мисълта, можем ли достойно да се върнем в родината си. Но вратите се затварят и тъй като виждаме нашите познати в едно доживяващо положение, без да могат да вложат никакви пари и да имат не за инвестиции, но за някакво забавление, ние виждаме само единствено в реализата как се демонстрира някакво хубав лукс и действителност той си остава за тези випове, а ние дори и да насочим към нещо, което да ни обогати и стласка от нашото дъно, ние си оставаме на същото положение. Това е и също пожелавам на всички, които очакват промени и дискусии в връзка с този необлагаем доход, да следят и съответно да ми кажат как вървят дебати и има ли хора, които са против и защо и дали има други мотиви, за да няма такъв, защото мога да кажа, че ето в Западна Европа, като Франция, има доход, който не трябва да бъде и нямаш никаква грижа да го декларираш, защото си под този и съответно той ти дава и качествен живот, значи с един малък и минимум успяваш и това е едно като съвет, а вие ако имате и други предложения, можете да пишете и съответно аз ще кача видеото в една по-видима социална такава мрежа, и която също и непознати хора от България ще могат да видят. Ако съответно имате желание да споделите с хора, може да споделите моето видео. Вярно, не съм в супер обстановка и може би трябва да се увлечи много звука, за да може да се чуе какво говоря. Благодаря ви.